скъпи си митличани! Горд съм, че съм роден в подножието на тези три планини. Четири, добре. Искам да ви кажа, че в навечерието на този празник, в трудното време, в което живеем, нека отворим душите си, нека отворим сърцата си, нека обърнем погледите навътре към себе си и да потърсим само доброто. Без добро няма живот. Нали е така? Благодаря ви! И нека доброто да върви и с песента.
пазете добротата! Добротата ще спаси света! Бъдете живи и здрави! Щастливи празници! Духовно извисени, красиви! И да просперира нашия все по-разхубавяващ се малък град Симитли! Млад, малък, но мъдър!